Ако ви е омръзнало да оформяте веждите си всяка сутрин, това е за вас. Използвам регенериращия комплект за ламиниране на вежди на DDR Lab. Лесна система в 3 стъпки, създадена за безопасна и удобна употреба у дома. Повдига, оформя и фиксира желаната форма на веждите. Процедурата отнема около 15 минути, не изисква предишен опит и осигурява резултат като от салон, който се задържа до 8 седмици. В комплекта ще откриете всичко необходимо. 3 сашета, Lifting Lotion, Setting Lotion и Boosting Mask. Комплектът включва още четчица за вежди, микрочетки и ясни инструкции, за да постигнете страхотен резултат дори още от първия опит. Почистване. Първо почиствам веждите си, за да премахна грим, омазняване и остатъци от козметика. Най-добре е да използвате специалната пяна за вежди, но може и само с вода или мицеларна вода. Най-важното е да премахнете напълно всички омазнявания и замърсявания. Пяната абсорбира всички замърсявания, така че просто я отстранявам с влажен памучен тампон. Стъпка 1 – повдигане. Сега преминавам към стъпка 1 – Lifting Lotion. Тази стъпка омекотява косъмчетата, за да мога да ги оформя в желаната посока. Нанасям върху сухи вежди, като започвам от началото и продължавам към края, за да покрия равномерно всяко косъмче. Времето за действие зависи от типа на вашите вежди. Стъпка 1 – време за действие. Ако срещате косъмчетата в обратната на растежа посока, дори няколко от тях да се върнат обратно, оставете продукта да подейства още малко. Ако всички косъмчета останат на мястото си, процесът е завършен. След като са готови, внимателно отстранете продукта с сух памучен тампон. Стъпка 2. Фиксиране. Сега преминавам към стъпка 2 – Setting Lotion. На този етап фиксирам финалната форма на веждите. Нанасям лосьона и сресвам косъмчетата според тази форма. Предната част се сресва нагоре, извивката нагоре и леко навън, а краят в страни. За да изглеждат веждите красиви, повдигнати и добре оформени. Времето за действие отново зависи от типа на веждите. Стъпка 2 – време за действие. След изтичане на времето, отстранете продукта с сух памучен тампон. Ако желаете по-изразителен ефект, можете да боядисате веждите си на този етап, веднага след стъпка 2 и преди стъпка 3. Стъпка 3 – подхранване. Сега преминавам към стъпка 3 – Boosting Mask. Тази стъпка осигурява интензивна хидратация и грижа както за косъмчетата, така и за кожата. Нанасям продукта и го разресвам равномерно по веждите. Помага косъмчетата да останат меки, подхранени и лесни за оформяне, като същевременно успокоява кожата. Оставям го да подейства за около от 4 до 7 минути. След това отстранявам излишното количество със сух памучен тампон. Ежедневна грижа – масло за вежди. За финал обичам да нанасям масло за вежди. Препоръчвам да го използвате ежедневно. Поддържа веждите подхранени, меки и еластични, като помага резултатът да се запази по-дълго. Също така не забравяйте да избягвате влага през първите 24 часа след процедурата. Крайният резултат. А ето го и резултатът. Така изглеждат веждите ми след ламинирането. Те са повдигнати, по-плътни и вече оформени, което прави сутрешната ми рутина много по-бърза, просто ги сресвам и съм готова. Преди, след. Формата се запазва до 8 седмици, а косъмчетата остават меки и еластични. Всичко, от което имате нужда, са 15 минути и правилният комплект. Линк по-долу.